По-тихо, бей. Здравейте, аз съм Киборгян, вашият среднощен гид. Тази седмица ще разтълкуваме въпроса за новата игра StarCraft 2. Гледайте ни. StarCraft, чували ли сте? Моля? За StarCraft. Не съм чувала. Играете ли? Не играя. Няма Какво време. обичате да играете? Работя. Не играете ли? Не. А вечер, като се приберете, не играете ли? Не играя. Нищо не играете, така ли? Идваш от нощна, нали? А? Идваш от нощна на Не. компютрите. Да те питаме, StarCraft 2. А? Очакваме ли StarCraft 2? Окей, аз знам. Що? Не играеш ли StarCraft? Не. А какво играеш? Само FIFA. Сигурен съм, че намерих нашите хора. StarCraft 2 играете ли? Не. 3? 3? Да? Да, 3. 8 играя. И какво е вашето впечатление от осмицата? Бива, да. Дизайнът е правен от мангали от циганската махла. Да ви попитам, с коя раса играете на StarCraft? Моля? С коя раса играете на StarCraft? Никаква. Защо? Защото не ми се играе. Добре, според вас възможно ли е Батъл да изнесе 12 муталистки? Батъл да изнесе 12 муталистки. Възможно ли е един батъл да изнесе 12 муталистки? Възможно е. Защо? Защото той е много силна единица. Това може да разбие. Ползваш ли хак при игра в интернет? Не, ми е тъпо да игра с хак, защото така не ми е интересно го мисля смисъл от играта. Само няколко въпроса ти задам. Какво мисли баба ви за StarCraft и компютърните игри? Не е много съгласен с тях. В смисъл не ги разбира. Аха. Какви са очакванията ти за играта StarCraft 2? Не знам. Като изгледа ще я видим. А StarCraft 1 играеш ли? Няма, рядко, не много. Коя ти е любимата раса? Като цяло всичките, но зависи от играта. Не знам. Не мога да преценя така в момента. Извинявай, но много бързам. Секунда, На моля те. работа съм. Не, моля те, и аз съм на работа. Не дей така В първата част не беше ли малко нечестно, че един зелот дедваше 4 марини? Не. Защо? Не знам, но не беше. Беше Не е интересно. бил... бе, боже, цял ден чакам някой да ми каже, че е обратното, ама добре, Айде ще го кажа, само ти направя кефа тогава. Кажи ми го. Беше обратното. Не беше интересно, въобще не ви хареса. Супер, добре. Ползвал ли си MapHack при игра в интернет? Не. Боже, толкова си скучен. Така мислиш, че ми кажеш, че си ползвал. В момента ми е адски такова. Ти си ползвал. Ползвал съм. Ползвам, каквото ми кажеш. Ползвал съм. Ползвам всичко. Беше ми приятно. Сега ще кажа всичко ползвам. Благодаря ти. Чао, Бай, приятен ден. Приятен ден от това гълче. Това беше истината за StarCraft 2. Аз бях Киборгян. До нови срещи.